Здравейте хора, аз съм Minikiller Pro BG. Аз съм Марти Дон 8. Да, тук при мен е... Да, така при мен е Ани, Марти. Марти, модератора от Sky България. Имам британци. Пинчета, вежди, вижте, да. Яко британци имам, да. Кожата ми блести на камерата. Не знам. Да, ще правим наш survival, да много. Как много? То, който не сме го снимали, го говорим. Да, ще правим. Ние си правихме един survival с хамати. Да, хамати. Ама нещо... Да не... Да, защото вие ще мислите, че идваме. Развили сме се добре, имаме 10 диаманта. А пък аз... И много дърво. Да, защото аз събрах малко за ядене, те малко дърво. Да. Така, благодаря, че гледахте. Аз бях Minikiller. Аз бях Minikiller Pro BG. Тук при мен беше Марти Дон 8, модератор от Sky България. А тук при мен беше и брат ми, Анджело. Говоря, че гледахте. Ай, бай, маняци.